1, 2, 3, 4. Наслагването. Основната цел в живота. Целта на усъвършенстването. Повтарянето отново и отново и отново и отново. Пробването на нови неща, докато не успееш. Турпането на знания и на впечатления. Наслагването. Процеса на времето. Прогреса в опитите. Събирането на информация и използването й. Създаването на различни неща. Трупането на умения. Умножаването на парите. Разнообразието от интереси. Множеството творби. Вдъхновените хора. Смисъла да продължаваш. Развитието. Падението. Болката. Урока. Поуката. Промяната. Продължаването. Наслагваме си даже простотиите, които си мислим. И ги умножаваме. Но важното е да продължаваме. Да наслагваме. Честито! Продължаваме. Тъй. Дай кеша, my precious, извън себе си, Outception. Живите дървета са за мъртви хора. Жан-Клод Мордор, че е кър в спорта. Лицето ми е камен, но сърцето ми е камер. Том в шепите ми кален сом, Леголас на Адерол. Ще си сложа вана в кола, за да мога да си я напълна с алкохол. И Харибо, Арагорн, Виго Мортенсен. Пробвам да говоря с хора, дето смятат страхотен свенс. Член на Менса, ти си бедна елфка, ще те поместа в геста. Сълзите на Фродо в чаша пие. Има проблем с колата Кия. Всички знаем защо му Фаса почина. Заради тапака Симба.